Здравейте на всички, това е подкаста Случайни мисли. Светло е тук. И Калянчо. Познавате ме, Георги съм аз. Да, ако не сте гледали епизода с Георги, като цяло там някъде ще изкочи. Всъщност този... Чихо е! Чихо. Да. Чихо, не знае информацията. Така. Окей. Добре, Гоше, като цяло сега... В миналия епизод си говорихме главно какво учиш, с какво занимаваш. Сега, нека навлезем малко по-дълбоко в нещата, защото октомври месец отново ще има избори. Предстоят, да. Трети. На втори. Втори. Да, Втори. втори. Майко говори. Да. Така цяло, за хората, които въобще не са запознати с това нещо, защото много млади хора не им се занимават с това нещо, да гласуват, да се интересуват от партии, от който и да е. Може да обясниш така с няколко изречения, за какво ще гласуваме, нали, как ще се гласува, такива неща. Значи, Съвсем бейсики. да, ще се опитам, нали, сега малко да го синтезирам може. така. Да, доколкото може, разбира се, но предстои да гласуваме нещо, което вече сме правили последните години. Миналата година го правихме няколко пъти. Опитваме се да изберем веднъж и завинаги едно стабилно правителство за нашата република, да може да го управлява, понеже сме нямали такова, стабилно имам предвид, близо вече 2 години. Това на Кирил Петков казвам, че не е стабилно поради простата причина, че малко време издържа, не заради нещо друго. Даже смисъл и година няма, така че просто мисълта ми е сега това се опитваме именно да изберем. С предстоящите избори 2 октомври, за сега ни управлява правителство, което е избрано временно такова и на 2 октомври изтича мандата му, когато вече станат ясни резултати от изборите. А то всъщност ще е 48, нали така? Сега не знам, не съм убеден между другото. 48. Точната номерация, да, би следвало. Или 49-то, сега не знам, не съм напълно сигурен. Да, аз мисля, че е 48. Добре, те временните броят ли са в такъв случай? Би трябвало, да. Би следвало. Не все пак са правителства, които са инсталирани там. Но всъщност това ни е второто временно сега, което имаме от последните 2 години. 2021 насам. Да. Всъщност не, от 2021 да, но 2022 си е първото такова, нали, тази година е единственото. Надяваме се няма да има повече толкова. Сега ще видим някаква изварена ситуация, може да се получи. Дали това ще е последно според теб? Не, мисля, че такива са прогнозите, поне лично мои. Сега след тези избори, аз така смятам, това също ще е едно време на правителство, това също е едно сегментче, ако мога така да го кажа, даже още по-краткотрайно от предишното такова, едно прелюдие към нещо по-голямо. Естествено не искам да бъда лош пророк, но това си говорим с приятелите, които се интересуват, които са в сферата също. Обикновено такава е била политическата ситуация, когато предстои някаква политическа криза. В този случай правя препратка към положението в политиката, международната така, особено по време на Първата световна война, на Втората световна война. Тогава, когато няма нищо стабилно, електоратът естествено е нагнетен, особено сега хората говорят за глад, за страх, всякакви други такива емоции, които просто са мотиватори на хората да реагират именно на такива сътресения. И когато хората реагират, особено в този случай, според мен ще реагират, когато дойде някоя силна личност да каже: добре, силата е в мен, аз ще успея да консолидирам цялата политическа установка, няма да виждате повече криза, и те ще кажат: добре. Обаче какъв е проблема? Този човек може всъщност да има една тайна адженда зад гърба си. Един план. Да, точно така. Да. Общо взето просто не знаем какво точно представя този човек, защото ние в момента сме водени само от нашите емоции, особено в ето такава седа, в която се намираме в момента. Не може да мислим трезво, поне аз така смятам. Нашия народ в момента точно не е способен да отсее какво означава по-скоро стабилно управление. Защото не сме били срещнати с такова близо вече 2 години. Да не говорим... не, това вече е допълнителен коментар, но... Не, то може да си каже, смисъл съвсем свободно. Аз бих казал и повече, нали, но тук е вече относително въпрос на гледна точка. Това е и семантика, да. Да. Но въпросът с примерно прехода, в който ние все още чисто технически сме, все още стои, поне според мен. Това е актуален въпрос. Дали може да зададем въпроса: в преход ли сме? Да, според мен може да направим такова нещо. Имам предвид от социализъм към демокрация. Все още сме в такъв, и то не е в чак толкова успешен, поне според мен, вариант. Какво искаш да кажа, че в момента
Добре, ти го сравняваш исторически с прехода между Не. социализма и демокрацията? Да, ние или просто какво казвам, имаш че все още сме в същия този преход от времето на социализма. искаш да кажеш, че не е свършил този Да, преход. според мен е чисто така. Може да се каже. Може да го поставим, аз нали, тук не такова, Добре. заклемявам ничие правителство. Ама просто. защо мислиш така? Аргументирай се. В големия град това нещо не се личи толкова. В София си признавам, че там наистина демокрация може да кажем, че има или една такава, която е по-константна, за разлика от нашата тук. Тук демокрацията се отъждествява най-вече с пропаднали улици, с чупени почки, когато вървим по същите тези, с изоставени къщи. Просто дори в центъра на Сливен, просто една паралелна улица, вървяща, в смисъл, главната улица е една паралелна спрямо нея друга, която върви в същата посока, може да се забележат много такива изоставени къщи, което просто говори за обезлюдяване и за придвижване на хората към големия град. Демокрация има за една част от нашето население, и то доста голяма, може би 30-40%, която в момента се намира в София и околността. Извинявам се, но в останалата част в България, поне според мен, не е достатъчно, за да се каже нещо такова. Аз ще вкарам демографските данни тук от преброяването, което се случи миналата година есента. Значи, какво беше? 6 милиона 800 хиляди общо население на България, от които интересно как, но София е 1 800 000, а населението по селата в цялата държава е също толкова 1 800 000. Не, закръглено до 100 000. Много селяци има. Не, напротив, точно значи. обратното. Колкото Базикам хора се, живеят базикам. в София, толкова хора живеят в селата на цялата държава, което е просто, нали, добре, като и сложим те 3,6, какво става? Махаме от 6,8, 3 милиона и 200 хиляди са по останалите градове на България. Нали. Като в много случаи тези градове са едни градове с по 300 човека. Айде, да не казваме силна дума, но 500-600 човека население. Да, такива градове. пример за това, нали, просто е така, ще го спомена, понеже беше в един наш разговор преди да започнем подкаста сега. Град Шивачево. Води се град, но е село. Да. Малко или много. Или Стралджа. Да, просто. такова. Аз да се върна на изборите като цяло, доколкото аз знам, ще гласуваме машинно. Да. Това е факт. На места, когато са с по-малко население, мисля, че 300 души е капакът. На такива места, които са под 300 души, все още ще се гласува с бюлетини. Но това са изключения. Въпреки всичко обаче трябва да бъде предоставена възможност за всеки един гражданин да гласува равно, спряко и... На мен ми е интересно това машинно гласуване, защото нали, те първо навлезе в България. Лесно ли се манипулира, според вас? Така, да, това е една от... как да кажа, тезите, които се защитаваше дори от опозицията на на миналото правителство на Кирил Петков, че именно тези резултати от изборите са били манипулирани и ще се манипулират, предстои да се, защото тези машини, доколкото ми е известно, аз наистина в момента не твърдя, че го знам това със сигурност, са внос, т.е. не са изработени тук, били са подготвени и са внесени, съответно ние нямаме, няма широк контрол върху това как изглежда вътре самата машина. Не съм сигурен. Не съм сигурен за това, не знам, не съм Да, казваш ли не? Така че ако това действително е така, защото това се твърдеше от едната страна, значи има място за опасение, но естествено предполагам поне, когато доставят тези машини, ще предоставят и някаква информация за това как са изградени, какво може да се направи, за да се променят. Но няма как да знаем. Поне ние, редовите граждани. Не може да отидем да се убедим да отворим кутията и да видим какво ще изкара самата машина или как ще го изкара. Докато, и това не смятам, че е рационално като обяснение, с бюлетините е по друг начин. Там действително имаш досек с хартията, която естествено се преброява, виждаш мястото, където човека се е подписал съответно, че е гласувал също. Тоест има някакъв по-реален, поне според мен, естествено, това е лично не отчет и допир с самата личност, която е гласувала. Докато бюлетината при машината се изплюва директно, там е резултата. Да, в смисъл машината го изкарва, да, и ти го дава и ти всъщност бориш там, примерно, сега не знам, между другото не ми е правило впечатление самата бюлетина как изглежда, защото само един път съм гласувал с машина за сега. Но има, примерно, някакво символче или нещо, което ти отчиташ символчето, което ти излезе и това не е написано на ръка, не е проверено, не е направено и така нататък. Да, но вижте какво аз пък ще кажа,
че всъщност той този софтуер дали е също от вносителя, той надали е наш. Предполагам, да, това са ми опасенията. Да, може би, но не съм сигурен напълно. Това трябва да държа да го кажа. Добре, но така или иначе хората, които ги монтират тези машини, които управляват на този процес, би трябвало да имат някакъв достъп и контрол върху софтуера. Да, Тоест, ако говорим за възможни манипулации, нали, то винаги ще има начин, нали, Да. и на хартия, и на машина, така не че ако ти сече пипето, както се казва, достатъчно, ще можеш да хакнеш, така да го кажем, или просто да направиш каквото си искаш, било то с хардуера или с софтуера, което и да води до желания резултат, така че да промениш. Но при всички положения винаги има място, нали, за някакъв фалш, нещо да се направи от страна на този, който го желая достатъчно силно. Тоест и двете могат, нали, да се манипулират според мен, нали, за да се изкривят резултатите. Ако това наистина се случва, защото ето аз самият нямам доказателства, много хора може да говорим, нали, че ето резултатите от гласуването са фалшиви, включително и в Щатите и не знам си още къде. В крайна сметка, поне аз лично не съм виждал дали това е така или не, но съм абсолютно сигурен, че стига да се постарае достатъчно, човек може да изкриви резултатите от машината. Разбира се, да. В смисъл, дали еднакво може да се влияе и на хартиена бюлетина и с машина, според мен е Не. безспорно. Аз пък точно обратно ще да кажа, че според мен еднакво може да се влияе и по един начин и по другия. Това е поради една причина. Лично аз смятам, че недостатъчно поглед има гражданствеността, т.е. ние като редови граждани върху самия процес на Да. преброяване на същите тези бюлетини. Имаше едно видео в САЩ, което ме озадачи, по хубав начин естествено, когато бяха изборите за Джо Байден, изборите, с които той влезе в офис. Просто беше показана една от сградите, в които се преброяват същите тези гласове и отпред са, понеже сградата има големи стъклени прозорци, отпред са наредени именно хора като нас, обикновени граждани, които искат да свирят работата на работещите пред тях. Така че това е, нали, под формата на СИК, т.е. секционните избирателни комисии, точно това правим и ние, участвайки. Примерно, нали, отиваш за да свериш документацията на съответния гражданин, докато той изподава гласа, можеш да направиш това като граждан. Но според мен не е достатъчно. Да. Защото ти само виждаш как поставя той бюлетината, не я броиш, не виждаш някой друг как я брои дори. Добре, аз искам да питам, защо младите хора не гласуват според вас? Защото според мен има много, аз познавам много хора, дето викат, кой ще се занимава, нали? Точно така. Да, това е единственото обяснение, не се интересуват. Наистина, тук бих искал да спомена един феномен, Стокхолм синдром се нарича. Човек свиква с обстоятелствата, които са го карали да се чувстват неприятно. И даже се привързва към тях. Съответно, в България, поне според мен, не е имало голяма политическа победа именно от прехода. Защото, както и да го погледнем, когато има преход, то е победа дори за дадена част от населението. Не е била победа за цялото население, но поне за част. Така че голяма политическа победа, такава значима, която всеки да посочи и да каже единодушно, ето го, това е нашето, ние сме българи и стоим зад това, е нямало. Съответно, ние първо не може да познаем кои сме, второ не знаем каква е каузата, за която се борим, и трето, и най-важно, най-ключово, не искаме и да знаем коя е. Общо взето, да, сме свикнали така, както е в момента. И хората живеят, да, хората си живеят, наистина, да, аз отивам сутрин и закусвам, обядам също, вечерям и спя. И общо взето това ми трябва с, нали, някакво къпане помежду на всичко. Не си сигурен дали искаш Да. да промениш това, което се случва текущо, защото те е страх, че може да е още по-зле от това. Да, и това И да ти се лишат, нали, други права или прочее, нали, имущество, така. Но и забележи, промяната е настояща в момента. Да. Ето идват избори. Ние сме в едно Ние постоянно... продължаваме програмата. Точно така, абсолютно. Ха-ха. Ние не сме излизали от нея. Точно това е, нали, с тази ситуация на прехода, която имаме още от 1991 насам. А между другото, само да добавя като подробност, Стокхолмския синдром, по начин, в който аз го знае по определение, е привързване на жертва към насилник. Нещо такова, да. Общо, Да, в този случай ясно, държавата е психологически насилника. феномен, да. Да. Без да обиждам ничия правителство, между другото, само държа да го подчертая. Разбира се, да. Аз искам да кажа, че в принцип, защото, нали, изборите са октомври месеца, ние младите хора, защото говорихме за тях, ще сме примерно в другите градове. Да, наистина. И като цяло, доколко съм запознат,
ти ако си предоставиш там студентска книжка, Точно където така, гласуваш, можеш да гласуваш на това място. И, да, Може и, ли? и документация, Да. че няма да гласуваш на друго място, Да. освен това, в което се А. намираш в момента. Може да обясниш малко повече за тази Да. документация, защото... Ами често не ми се е налагало си и пък го и тази година няма да го правя. Аз ще гледам да си остана тук Ага. до последно и след това да тръгна. Даже същия ден като гласувам, направо гласувам и тръгвам. Ага. Но общо взето мисля, че не, ще ви излъжа, наистина, честно казвам. Не съм пробвал, така че не зная, но знам, че трябва да се представи лист, с който се казва, че няма да се гласува на друго място. Мен това ме интересува, защото да, ние започваме на 3 октомври, не? Аз... Да. Обаче аз се записах за едно събитие към Софийския университет, което всъщност съботата и неделята на 1 и 2. Вярно, те нищо не са ми отговорили, но не очаквам и отговор от тях, да съм честен. Те Софийския университет това и да го чуят, нека не знаят дали не са по-корумпирани от държавата ни. Той ще стане президент лектора. Остави. Да. Та, нали, това, което искам да кажа, че просто се записах като доброволец и като презентатор, нали, има една такава опция да си представиш специалността и като цяло да помагаш цял ден. То мисля, че от 9 до 4 часа или от 8 сутринта до 4 да се добавят нещо такова. А то го... Не, може да се гласува и по-късно вечерта, нали? Те Да. в колко отваряха До секции? 9 са затворени, а пък в 7 отварят. Ако не се 7. лъжа. Добре, 7, значи би трябвало да успея в В София. принцип да. май са до 8. Да, до 8 съм, но сега ще ви кажа зависи. един нали, смисъл като типен трик. Е така Ага. малко така. Кажи. Вътрешна информация. Той ето не е вътрешна, но как и да е. Смисъл би трябвало да се знае. Така, да. Но когато не стигне достатъчно време, понеже наистина затварят в 8, но има хора, които са наредени на опашка отпред, това, което може да се случи е да се съберат документи на всеки един от тях и съответно да се гласува един по един, но просто да се запишат, за да може да се счете, че ще се гласува. Така че по принцип затварят в 8, но може да се изтегли през си като оком лекичко е така, да се дърпа на една страна за малко, за да може всеки да гласува и вече когато е гласувал всеки, тогава наистина приключва изборния ден. Да, и аз това съм го чувал, че Да. свърши ли? Не, продължавай. Да. Ами, добре, да, наистина мен това ме тревожеше, защото аз съм пропускал веднъж да гласувам. Всъщност, пак бях в София и не помня даже какви избори бяха тогава. Това беше 2019, някъде края на май месец са били или началото на юни. Тогава не съм гласувал още. Да. Това, Ти не си имал правото да гласуваш. Да, все още не, да. И така де, аз бях се прибрал от Италия, бях в София тогава и те може би са били някакви местни избори, не конкретно за всеки отделен град, може би за кмет ли, не знае какво е било. Може би сме избирали тогава кмета на Сливен. Колко има още мандат? Една година ли му остава? Мисля, да. Да, значи най-вероятно е било за кмет. И да, тогава бях останал, защото имах състезания по дартс и в София. Това е единственият път, който пропуснах всъщност да гласувам. Да, тук малко проблем с техниката, ама се оправи. Тук е добре. Падна ми батерията, ама да макар. Да, разбрах. Колко поднавихме. Добре, значи живи си. Живи сме, да. Светло, ти пропускал ли се да гласуваш някакво? Да гласувам от сега. От как съм станал 18, не да ти кажа честно. Няма пропилен глас, това е важно да се знае. Дори да се гласува, че не подкрепяте никого, наистина подкрепяте някого и това е себе си. Защото отивате и инвестирате. Все пак се добавяте към общия кюб избиратели, които са подали, има избирателна активност съответно. Това е ключово, примерно, когато говорим за изборите за президент. Избирателната активност се учите. Това също сайде, добре, това са малко по-да. Няма да навлизам в детайли, защото може би стане много разточително. Не, човек, Кажи, ако искаш. кажи, той имаме бая време. Така ли, хубаво време. Примерно, тук, нали, един от случаите, в които може да посочим в момента, примерно изборите за президент, те минаха естествено, но в някои случаи, понеже когато говорим за президентски избори, има два пъти, които избираме. Примерно избираме президента първия път с всичките кандидати, които имате, втория път, когато ги избираме, една седмица по-късно, са вече двамата кандидати, които са спечели. Болтаж. Точно така. Ама това не се случва първи винаги. и втори тур. Да, може Това да е се когато имат само малка разлика. може да има първи тур единствено и само, но ето в този случай говорим именно за този специфичен момент, който спомена с избирателната активност. Ако 50% от всички избиратели са отишли на избори,
най-малко 50% от всички избиратели са отишли на избори и от тези 50% отишли на избори, 50% гласуват за другия кандидат, 50 плюс 1 за един от всичките кандидати, тогава той печели още на първи тур. Да. Това е много специфична ситуация, даже може би в момента звучи по-скоро като някаква манджа с грозди, дето ми излезе от устата. Обаче не знам в смисъл колко са разбрали зрителите, не за друго, но това ми е мисълта, че някой път се следи избирателната активност, а пък и е хубаво да видиш, че процент от хората наистина са достатъчно инвестирани в политическия живот и отиват и показват правото си на глас, че са го упражнили. А при последните избори всъщност ние колко имахме? 30% Нещо направихме? такова, да, ние направихме, да. Имаше Повече, толкова, но... 35. Да, нещо такова. Сега не съм точно убеден за процентите какви точно бяха, но наистина беше изключително малко. Пълна подигравка, при положение, Да. че колко българи, кога бяха? Юли месец ли бяха? Кои тези с малката избирателна Последните. активност? Най-последните. Или по-скоро бяха, не знам. Да, може би, не знам, не съм убеден. Наистина с времето, Юли, честно мисля, че казвам, юли никога месец, не- все пак. Не, аз бъркам, чакай, аз си мисля за 2021. Значи по-късно са били, да е било есента. Светло, ти не помниш от последния път, кога Да, бе, избираме? есента беше, Есента, защото така. да, се сещам, че беше студено наистина Да, да, страната, да. като отиваме, да. И аз ходих тук в Сливен. кога... М, Дали не беше Ама, октомври? карай, Добре, не да, знам, тук- че- да, добре. тук влизам. Дай сега, ти го стана. Ноември бе да му се. Ноември. Беше, да. Да. Ноември, извинявам се, да. Е, Просто трябваше да рождения време малко ми, да така. загрея. Те тогава, сещам се и аз, ето, ходих да гласувам, после отидох да тренирам на лостовете и Бургаско шосе беше затворено булеварда, защото слагаха за Коледа украса, така Ага. че да, наистина. Да. Добре, като цяло, ние това не знам дали го коментирахме, но колко хора се променят, когато набарат властта? И защо се променят? Малко по-психологически така, да влезнем в нещата. Да, тази част от политиката ми е най-ме озадача, най-ми харесва. Защо хората се влияят от властта, когато лязат? Да. Нали, ти си чува една поговорка, дай на човек пари и власт, да разбереш какъв е. Да, наистина. Какъв е менталитета тогава? Наистина. Защото, как да кажа, когато говорим за власт, това според мен е нещо изключително първично, намиращо се именно в нашата сърцевина като човек. Като нали, животно, социалното животно човек, който успява да наложи себе си над другите, когато притежава властта. Когато това е така, как да кажа, чувстваш се недосегаем, макар и за малко. Над всички други си в момента. Тоест ти може да покажеш какъв си всъщност. Преградите падат. Да. Вече не трябва да си с всички други на едно равнище и да се защитаваш срещу тях, а ти си над тях. Няма някой друг до теб. Ти си сам там и съответно защо да се сравняваш с себе си, трябва да покажеш кой си наистина. Не е много тъжно това. Кое? Да, но зависи Не пак се как чувстваш се свободен. изразяваш. Да, наистина, в смисъл ти можеш да контролираш себе си тогава, защото просто можеш да решиш да запазиш преградите си, да останеш един по-консервативен към остатъка от обществото, а и към себе си самия. Да кажеш, добре, аз може да се олея по всяко време, държейки тази власт, това се нарича трезв ум. Не всеки естествено се олива, когато придобие такава власт, но се случва. И то доста често, защото е закодирано в нас. Ти, борейки се с това да не се промениш, придобивайки властта, се бориш срещу самата си природа. Поне естествено това е мой прочит на нещата. Така че някои хора успяват, но това е наистина изключително силна психологическа енергия, която трябва да има човек и да я култивира в себе си във всеки един момент. Излизайки отпред пред многото, говорейки така както би се говорило на, аз не знам. Един добър Оратор. именно един добър оратор е едновременно учител и ученик. Той не говори за да... Не говори с авторитет. Точно така, да, не само. Но и готов да промени себе си спрямо обществото. Добре, има го и това, че все пак ние споменахме, че всъщност ето човек се проличава, т.е. не е задължително във всеки случай това да е нещо лошо. Тоест ти, нали, сваляйки тези прегради, както каза ти, нали, ти можеш да покажеш себе си като един човек, който всъщност е много по-добър, отколкото се е показвал преди. Тоест Точно, да се изявиш Да по заблести. положителния начин. Не е задължително. Ето, говорим за промяна след употреба на власт, но ако просто е това да покажеш какъвто си наистина, ако до сега си укрил поради, нали, недостатъчно наличие на ресурси и така нататък, липса на увереност и прочее, то напротив може да блеснеш и да станеш още по-добър, но пак
вероятно да, трябва да се сдържиш все пак Точно. да не се подхлъзнеш, да не си вирнеш носа, да не кажеш, ай сега време да отмъстя на някого или нещо такова. Сега съм Когато дойдеш като лидер пред обществеността под формата на, примерно, гръмотвержда с Зев, спадаш и така и казваш, ето ме, аз съм тук, вижте, забележите пълния ми потенциал, тогава не става много опасно, защото изведнъж тогава ти наистина блестиш. Има един лав, който казва, един от асистентите на Софийския университет, казва, като отидете на изпита, няма да се опитвате да блестите, защото тогава ще стане принципа изгори, за да светиш. Ага. И тогава, в смисъл, когато ти станеш един такъв мощен лидер, който показва на всички, забележете моята пълна мощ разгърната, Да. ти показваш с мощта си и слабостите си. Изведнъж, когато блестиш отпред, всичко ти сияеш, обаче отзад няма кой да покрие гърба ти, примерно. Нали? Това е чисто метафорично погледнато на цялата ситуация. Но така го виждам аз. Ти трябва да запазиш част от своя потенциал, да не разкриеш всички асаци, когато се качиш веднъж там, защото вече няма как да изненадаш своите противници. Да. Но тук става много, нали, много спекулативно. Но въпреки всичко, да, обикновено е така. Наистина трябва да се предпазиш, дори в тези моменти. Ами ето, аз ще спомена един пример, който е далече от това, за което говорим, но от гледна точка на властта, макар че пак силно казано, бях, нали, и все още съм организатор, лидер, фасилитатор, не знам си какво там, младежки обмен по Erasmus Plus, при което, нали, да, дадени са ми някакви едва ли не повече правомощия да управлявам хората. Това е една тълпа от над 40 човека, да, от които 30 приблизително, ако не един-двама повече или по-малко, са от чужбина. И в определени моменти, нали, съм изцяло аз отговорен за всичкото това, да кажем, билото наведнъж или на отделни групи. И е изключително трудно всъщност, поне за мен, нали, ето едни 40 човека на място да ги ръководиш дори за кратки периоди от време. Не говорим, да, има изпълнение на някаква задача, но той е такъв хаос и примерно аз в незнанието си какво точно да направя, нали, за да овладея ситуацията, да вкарам в релси, нали, да сме на време, да вършим наистина работата, която изисква от нас. Да кажем, почвам да крещя по-силно или да говоря някакви глупости, нали, да се дразня буквално, да се дигава някакви неща, които не би трябвало да се позволявам, но аз го правя, защото това е първият инструмент, който съм видял, за който съм се сетил, за да привлека вниманието или да се опитам, нали, да взема нещата в мои ръце, нещо такова. Тоест, да, ето, една нищожна власт, т.е. става въпрос за ръководене на някаква дейност, нали. Това може да е, не знае, рисуване, пеене, нали, просто дискусия или каквото. Организатор на някаква група, примерно, ако се занимаваш с музика, нали, ти си той, дето организира тези хора до теб. Мисля, че Светло го каза най-добре тук. Той инстинктивно използва думата група. В момента мисля, че, нали, става просто древна така разлика между естествено човек, т.е. индивид, група и след това множество, масата. Да. Тоест изведнъж, когато станат, нали, повече от, примерно, не знам, кога става преходът група-маса? Това е много добър въпрос. Може би над 100 човека. Да, пак зависи от целите и това, което точно вършиш. така. Да, но тогава, защото масата, когато кажеш маса, тя се обезличава. Да. Просто няма. Докато когато говориш за 100 човека, все пак можеш да си представиш лицата им. Да. Долу-горе можеш да видиш за кой става въпрос. Докато масата, веднъж когато ти си лидер, ти представи си, не викаш толкова на всеки един индивидуално, а викаш на едно единствено нещо. Да. Това е колектива. Аз си го представям като някакво желенце, може би малко така звучи доста лошо, не сме желета. Маса, например, е тесто на някакво. Да, и ти го моделираш, абсолютно, да. Просто ти дали с юморци, дали с ръце, така бавно, внимателно го опитваш. Това е самата истина. Ти говориш за едно множество, единство, съвкупност, не знам как да кажа. Това всичкото е свързано с единомислие. Когато масата се спусне, това е лавина. Край, вече няма смисъл. Да, там колкото и да си велик, вероятностите да оцелееш, нали, не говорим само за физически сблъсък, а въобще, нали, стремят ли се всички или почти всички, или даже и половината, нали, от една тълпа към теб, просто се смазна. Било то в Twitter, Facebook, Instagram, на живо или не знаю, по почтата или както искате, нали, с танкове, с коли, за каквото и да става. Да, аз щях да кажа, знаете ли какво е конформизъм? Подчинение към останалите, към обществото. Една маса е много склонна към това. Да, така е. Ето това, примерно, по отношение на изборите, по отношение на политиката, може би това е най-големият проблем, който съвсем отскоро стана толкова грандиозен. Грандиозен е правилната дума. Защото ние сме единственото поколение,
така е, нали, с още малко, нали, може би от 2000-та година и даже малко Да. преди това от 95-та насам, примерно, Мгм. които са се родили и са израснали с интернет. Да. Тоест, ние и живеем вътре в това пространство. Интернет е продължение на нашия живот, малко или много. Това, което казва някакъв инфлуенсър там, влиятелна личност, Да. просто тази маса се ангажира, особено купища от съответната маса се ангажира и тогава масата не е толкова аморфна, за да може един лидер да я хване цялата. Тогава също говорим за различни сегменти на едно общество. Общности, по-скоро. Тук не говорим за общество, общности. Примерно тези, които се интересуват именно от музика. Това е музикалната общност, другите рисувачи и така нататък. Това формира цялото общество. Съответно, как един лидер да моделира едни хора, които са толкова различни в своите мнения. И особено в пространството, което представлява интернет, има различни лидери на тези мнения, които представят една гледна точка. Казват, ето този човек е лош, защото ограничава музиката. Обаче пък другите, консерваторите в същото ще кажат, ами музиката е за ограничаване, не всяка музика трябва да се слуша или нещо такова, се ще има някой, който казва такова нещо. Така че ето ги, това са противоположност на мнение, това са различни общности, които правят конфликт със себе си. Съответно, как може да говорим за едно единно българско общество, като има множество български общности. И няма... Всъщност е конфликт на интереси в момента. Сега, аз малко ще кажа, нали, имена, ама Слави Трифонов много добре направи. В смисъл с музикалното общество. Да, Аз се учу, че хората... ангажира ги. Да. Много ги ангажира, че Абсолютно. хората, защото са Точно слушали така. неговите песни, Да. гласуваха за Точно, да, това е наистина. Вярно, да. Каквото, нали, тук без да говорим никакви оценки за самия Слави, Да. но наистина това, което направи, беше много успешно. Там наистина успя да ги консолидира само на базата на един общ фактор. Един единствен. Да. И като цяло да. Казвате нещо да допълниш. Ами, не зная това за подчинението, да, за жалост наистина ще има и такива примери, със сигурност до сега е имало на хора, които са споделят такова мнение от рода на колко е безполезно да се гласува. Ще го чуят 5 човека, утре 50, в друг ден 5000. И ето откъде идва, нали, наистина това воден по мненията, още повече от интернет, нали, то вярно, преди е било от телевизията, преди това от книгите и така нататък. Но не е най-полезното нещо, което може. И другото е, че дори ако изключим медиите, просто много хора така си казват, ами той бай точно няма да ходи да гласува, бат Герги и той ще остане от тях, нали, Тончо ще има работа, не знам, Дончо, нали, ще се стои вкъщи, Янко и той, аз за какво да ходя, нали? Да. Така става понякога. И първо, само последно нещо, ако приключваме, предполагам. Имаме още 5 минути. Така е, добре, но Да. може би това е достатъчно важно да го спомена, че за да имаме колективна отговорност, трябва да имаме индивидуална такава първо. Всичко е в ръцете на индивида, оттам става, оттам се превръща, как да кажа, факлата се предава на обществото. Първо индивид, след това общество, това е път. Няма никакъв друг начин, поне аз в такова нещо съм се убедил, само с личен опит, макар че не съм живял толкова, че да ги говоря такива неща, но въпреки всичко. Аз така съм забелязал според личния Не, опит. добре ги казваш. Но това е, да. Просто трябва сами да разберете как да мислите, бъдете индивидуални, нали, ако мога само това да кажа, успявайте да сложите всичко пред сетка, каквото и да е. Дори от любимите ви креатори, инфлуенсъри и всякакви. Дори от други мен, такива. смисъл. Да, който и от нас, Точно от така, нас, да. да, ние сме никакви наистина. И вие сте само реалността, вие трябва да прецените как стоят нещата. Ръва като понякога лафи глупости. ама. Не, абсолютно. Той Рене Декарт мисля, че беше или бъркан този, който всичко поставя под съмнение и накрая установил, че може да се довери само на математиката. Да, Разбира се. на най-правилната наука, да. Да. И това не е сигурно, нали сега математика. Да, има много И хора, тя е които относителна. поддържат позицията, че дори на математиката не може да се вярва. Да. Но това са вече съвсем други размишления в друга посока. Още едно нещо само Казвай, добавя. Казвай, Добре, всичко, хубаво. казвай. Вика, да кажа, имаше един човек, дето ми беше казал, така пак отваряме на политическа тема, обаче ми беше казал, защото споделяме мненията си, естествено. Спомена, че каквато е глупост да защитаваш, вярваш ли ти самия в нея, все ще ти се получи в политиката. Колкото и да е, нали, смисъл, крайна, глупава, просто безсмислена. Когато ти самия си вярваш на себе си, няма кой да те събори. Да. Винаги е така. Така че намерете вашата глупост. Вярвайте в нея така, както желаете. Да ти кажа, малко е болезнено накрая да разбереш, че тая глупост, да си вярвал, като цяло е била някоя Илюзия, да. Нали? Тогава, да. Направо ти казвам, Смисъл, трудно е, да. Така че за предпочитане да е мъдрост, нали? Да. да е някаква кауза, в смисъл Точно, да оставиш някакво положително послание в крайна сметка, защото Да. виждам много хора, политици идват само за да вземат, а не да дадат.
В смисъл да вземат някакви Да. пари, да вземат, нали, да си осигурят живота едва ли не, за напред, за поколения. Според мен да, това е окей, но в крайна сметка не е устойчиво. Аз ще препоръчам като човек, който все още чете Библията вече от не знаю 2 години и повече насам. Айде. Да. Не, слушай сега за какво става въпрос, защото това е наистина важно. Като изключим всичките книги, които кой няма да ви препоръча, там Сън Цзу, нали, изкуството на войната, войната на изкуството, не знам си още какъв автор. Владетелят Лао Макиавели. Цзъ. Да, Лао Цзъ. Лао Цзъ и така нататък, Конфуций, нали, ако на някого, нали, защото познаваме хора, които не обичат, вярно и аз не изпитвам страст да чета, но все пак го правя от неволя да кажем. Нали, но искате да прочетете малко съдържание, сега няма да кажа точно една книга, защото тя не е точно една. Така. Библията съдържа 2 или 3 книги, които се наричат Премъдрост на, нали, книга Премъдрост Соломонова едната. Другата, която тъкмо днеска завърших е Премъдрост на Исуса, син Сирахов, но и не става въпрос за Исус Христос, друг Исус е. И ако не се лъжа, имаше още една Премъдрост. И там наистина са посочени неща, които могат да бъдат полезни на човек, който иска да е в политиката, даже доста. Разбира се, това е Библия, е писано преди твърде много, но е фундаменталната книга, най-първата, която човек би било добре да прочете, за да установи някои неща за живота като цяло и в последствие за политиката, да мисли и после, нали, ще се говорим за други книги за власт и така нататък. Просто моя препоръка, много е противоречиво, но ако си ползвате главата и мислите, може пък да вземе да ви скимне някоя добра идея. Ще го оставиш в описанието. Какво да оставя? Това е Библията, Да, човек. има. Четете. Някакви текстове, Да, Добре, мога да напиша там книгите, Си очакваш премъдростите. хората, нали, като го чуят това да отидат, отивам си купя Библията. Ами, те се дават и безплатно. Да, в интернет има, между другото, да. Ако искате да напишете Библия онлайн, Да не говорим за религия, ще настрахвам канала. Не, ако се интересувате само да прочетете, пък иначе... Ма не струва си, добре. Аз искам да благодаря момчета, че се навивате за втори път тук записваме. За калата вече не знам кой път стана, между другото да кажа на хората, калата доста ми помага, пише там описания на видеята, нали, когато аз нямам време да правя тези неща. В смисъл, не само идва тук, говори си и се прибирам тях. Взема си кувърче да си умита. В смисъл, помага, ето намираме гости, такива работи, да. Гоши ти нещо като за финал? Ами, мисля, че се изчерпах, честно казвам. Това е. Пак си Да, благодаря. и аз много благодаря, радвам се, че имам така. И здрав. Да. И да, лек ден или лека вечер на всички. Да чувам.